хора, ние сме почти на края в тая игра. Тут на Райза там нещо, което се казваше играта. Вижте, ето. И... Здравейте, хора, днес ще играем театър, така хора. Ние сме на финал, погледнете. Да, сега той си показва. Здравейте, и аз правим видео. Здрасте, и аз правим видео. Да ви кажем ли колко патрони имам аз? Не, имам 9 патрони, имам 1598. 1598. Готови ли сте? Ако сте готови, лайкнете видеото, аз абонирайте за канала. Да. Ако загубиме, тогава няма. 3-2 до. Айде. Отгоре имаме също. Къде се отиви горе? Горе съм. Горе? Айде. За първи път. Значка получиха, значка. Да, Хат das Reise sie 70 km/h. km/h. Не. Дальше сюда. То е при сега. Финити. Кучи. Може да мога да повярвам. За първи път. Ама ние за първи път. Дори казваме, защото ще спечелим, може да умреме. Има 1, 2, 3, 4, 5, 6 бандажа вода. Пробвахме 1000 пъти да спечелиме, не ставаше, само умираме и сега днес казахме това времето, играем вече около 2 часа и там един. И айде, ще кучета. Къде си? 700. Не знам. 7788. Карано. Хора, това ли е? Да. Има друг флаг. Продължавам. Скалката. Как се претеря? Бързо! Аз нямам кирка. Сапайте ми. Борим се сега. Аз влизам вътре. Къде? Да тръгвам ли? Получих още една значка. Трябва да се
Да излизам ли? Не. Бих той е. Друго тебе си ли? Хора, ще спечелим играта, Не мога. Хора, ще успеем. Ние сме вторите хора, които успяваме и не знам да не знам. Ей, das schaffen wir schon, oder? Heute мога и да побачим. Аз не мога такова да концентрирам. Чак трябва да се зареди патроните. Иначе купих доста патрони, нали? Сега едно зомби иде. Откъде иде това? Да ги поздравим ли тия? Тук е още. Къде е това зомби? Можеш добре да целиш. Аз го убих това, не видя. Една минута, хора. Добре. Аз като видях флага си казах. What the... Нека мене, те съм направил. Добре, обрях. Шайсе! О, не, аз мислиш да дама. Хора, обрях. Убий ги първо всички, ето тук, които са родили. Хора, спечелихме! Това ме бие. Някой ме бие. Нищо. Ето това видео заслужава да лайкнете видеото. Това видео заслужава да лайкнете видеото. Трябва. Две значки имам отгоре. Йо! Айде да направим така. Трябва да се блъснем. Аз съм две. 37. И хора, това беше от днешното видео. И чао, дано да ви хареса. Чао! Не мога да поздравя, защото спечелих. Май гот! Радвам се много. Чао, чао!